помирява с тия небеса. И когато в храма вдигна си гласа, хим да пея Богу да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ли таят. Поезията тя носи ти нещо, което нали да става мотивация на теб. Според мен поезията е нещо много важно, свързано с български език. Според мен, поне мен това ме извисява много духовно. Винаги ми помага така, като чета стихотворения на Ботев, на Вазов. Много ми помага и в трудни, и в така хубави. Здравей, Станимир! Защо избра да се занимаваш с драма? Ами, харесва ми да казвам тези текстове пред хората, които ме слушат и да вдъхновя и други хора, може би да се занимават с това и да. А какво те вдъхновява да се занимаваш с театъра? Ами, вдъхновява ми и именно публиката, която ме гледа, моите приятели, които също се занимават с това. И да, искам да просто да покажа на хората това невероятно изкуство. Много ти благодаря. Честито, Йоана, ти си победител в нашия конкурс. Би ли ни казала как те кара да се чувстваш музиката? Ами с нея изразявам моята емоционалност. С нея тя просто е всичко. Всичко. Правиш ли опити да пишеш своя музика? Да, наскоро отново започнах. Бях спряла за преди 2 години, но сега пак. Добре, какво ти носи всяко едно участие в даден конкурс? Много уроци най-вече, приятелства и много запознанства. Много запознанства. Мислиш ли да се занимаваш в бъдеще с музика? Да, мечтата ми е да съм вокален педагог по поп и джаз пеене. Да. Пожелавам ти от сърце да се изпълни всяко твое желание. Благодаря ти.